Süd. Doch. Vorstellen. Was ist das denn? O, dużo jest, ja prawo. Prawo, prawo, за поето за настаняне. Само да ви кажа, госпожо, че парите, които трябва да ги платя, ще ги платя след 5 или за утре стоят да ги спам. До 5 без 15 лева, какво получи каза. За кои имаш предвид? За първата носка сега те трябва да ги платя. Как да го направим? Как да ти дам да подпишеш без бед? В смисъл, има си нали условия. Какво трябва да се направи? Трябва да се плати една тази. Значи при нас плаща един кратен депозит. Да. Ние му го разсрочихме, защото да. Сумата е 38 лева. Да. Това е депозит, който остава при нас, докато той е наш наемател. Да, да, разбира се. В момента, в който той го задържи жилището... Да, да, аз съм наясно с нейните правоотношения. Да, да, той си е, за да може да запазва имущество. Ами, не, това са вид гаранти. Да, и сметките да се плати. Да, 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 знам, при всички най-неща. И това е нямо... Колко трябва да се платят в момента? Ами значи... 138 и 36. Ай, че... Първото е 46 и 10. На Ферди. Това ли трябва да се плати всичко? Добре, ако може... Това е първата вноска. Да, аз втората се оправя. Мисля, че сега за да влезем, какво трябва да плати? Трябва да се плати първата вноска. Добре. Да. Това е 40 и колко кратко? 46 и 10. Няма, че... Никога се оправя. И долу на каста се плащат, но... Долу ли се плащат? Да, долу на каста. А, има каса, не е банка, нали? Не, не, долу на каста, добре. Може и с... Си за едно въпрос си пържиш. Аз с... Но той трябва да... Добре, ако искаш иди, или после, просто защото имаме и да попълваме... Добре, ако иска да попълваме, да. Добре, айде дърпи столчета. Ало. Също с Галин се отговорихме, че партиите за ток с вода, да. За вода ще са на него. Да, да, знам. Да. Но... С декларация, да, където да. Че си он е си поема също. Не, да, но дава също декларация, че на всяко 3 месече всички наши наематели са задължени да ни представят бележки за платени до вода и етажна собственост, където има. Той така декларация пълнива. Да, сега ще попълня такава декларация, така ако не си... Той е пълнил, той дойде преди теб. А, добре. Плати си първата вноска и сега чакаме искахме заедно да ви настане. Но, да. Той къде от тебе? Тук беше, казах, ще ще слава костюм. Ага, да си слава костюм. Да, в 3 часа каза, че ще дойде. Ще да си слава костюм, така. Да, да ми помня спадва. Ай, му това може да си слава костюм. Имаме му телефона, така че... Аз сега съм на телефона и сега ще му се обаря като приключим. Когато приключим, защото... Ние сме уредили шофьор в 3 часа, защото не знаехме точно кога ще дойдете, пък нали отнема време на... А не може да ти ми пиша, но ще... Не ще учили, не ще кажа, ще му закарам. Той ще му закарам. Аз ще му закарам. Защото и две от нашите момичета, агенти, които трябва да насилят, там или протоколи трябва да разпишете, как да се обоя.
Защото аз се оговорих с Тина, аз да ги настанявам. Да, да, заедно и момичетата просто трябва да присъстват с тези протоколи. Кога ще са свободни да отидем направо? Ние сме го говорили за 3 часа. Добре, в 3 часа направо, преди това. Пред апартамента ли се чакаме? А, виж, ги закарат с кола ли? Не, да, не, него и другото момиче отидат. Не, дали ще отделно да отидат? Е, не, има чак чем изгънеш и също. Така, защото аз приемам се, госпожа, не искам нямам къде запаш, защото писах декларацията по полиция, че приключвам. Добре. Да, не искам да му ще живе. Евче, кажи. Айде после, нещо спешно ли? Те са тук при мен, значи 3 часа вие трябва да сте на... в жилище. Пламен ще ви чака отпред. Пламен ще ви чака отпред в 3 часа. Като върна от касите, направо отивайте и те там ще, там ще ви я срещат. Айде. Да, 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 да. Хайде, хайде. Така. Хайде сега да почнем. Това е писмото за ВИК. Че партидата се прехвърля на твоя. Да, това аз обръщам се с това вече. Иска да дадат 6 ноември. 6 ноември. Месец 11, има ли господин? Да, да, точно така. Чакай с тази. Така. Ти че много хубаво пишеш. Долу празното поле пак. Днескашна дата получих лично подпис. Получих лично, да? Да, да. Супер. Срок от вереди. Подпис. Аз ако си отплащам на време, аз пак ще мога да съм спазвам. Да, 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 разбира се. Да. Но случай, сега, да, случай, да, госпожа, тази декларация, на вас на тази декларация ще искат тези 100 лева депозит и 30 лева за прехвърляне. Да, да, ще там 100 брал, но той ще закара се вече. Сега се запомнят личните данни. Видели ли, нали? Не, тук трите имена, егнето, ще трябва и лична карта, носиш ли си? Да, е, къде да, ще има да попълваш. Чай, с теб всъщност, ти да си попълваш. Обаче другото му чекам 3 часа, тук ще дойде. Аз ще му се обадя, направо се разбира се. Аз ще му ще го взема откъдете. Защото да е заедно на стъгаване. Да, заедно ще учинем да ги настъгаваме. Значи ти момичета, които ще, които ще подписваме приемо-предавателния протокол, те ще са там на място на адреса, така ли? Да, в 3 часа. В 3 часа са. Добре, значи ние за вас помислихме за транспорт, в смисъл сметнахме вариант. А, и мен да ме транспортират, така ли? Аз съм с хата с 200 месеца. То няма вече. Не съм и за момчета, нали, за всички. Не, защото не знаехме точно как ще се случи. Да, да, да. Аз вчера бях на малко. Са на троги по гъби. Номер е тук долу, нали? Да, да. Искаш ли, че ти потом? Да. Ай, да, бе. 64-76-29-59. 9, 9. Да, така. Сега, издадена е на 25-6-2-18. Трябва да учите да се сменят и адресите сега. А на регистрация? Само настоящия адрес, да. Аз съм постоянно на адрес. Не, настоящ само адрес. То става лично. Не е нужно с нова лична карта. Няма да смениш лична карта. Едно заявление само имаш да пошлиш. 25-06-2-18. Камера е Бугас. И тук един телефон е на обстави. Сега с договор за найем от днеска. Днеска ще му дадете. Тук, нали? Да. Днеска, кога е дата? 6 ноември. 18. Така, номер на заповедта ти е 3171. А, къде трябва да учиш? Тук, в малко поле. 3171-5-11-18. 31? 71. И тук пише датото, 5 ноември. Пети да пиша, нали? Да, 05-11. Така, сега в подолу изписваш адреса на жилището, където те настаняват. Ето тук ще бъдеш от самото. Като работнически жилища, 18. Къде? Ето бъдеш. Ето тук.
много му чисто жилище, там го отсува. Не знам се къща и той има и доста място. Де, ама... Ето, също има А, тук целият адрес? Да, да. Адреса не се знае, защото за това декорация реално за ВИК. 18, нали, госпожо? Блок 18, вход Б, етаж 2-10. Така е говори. Етаж 2. Сега, долу дата, също декларатор подпис и долу си изписващите имена. Чисти. А днеска ли да пише дата? Днеска ще дата. Така. Дата е написани. Подпис, нали? Да, подпис също декларатор. И долу в празното си изписващите имена. Айде сега пак, днес към дата получих лично подпис. Айде сега, получих лично дата. Това е декларация, на която уведомяваме, че на всяко тримесечие, ти като наш наемател си задължен да си представяш бележки за платен ток, да. А бележките къде ги плащам, после трябва да ги карам тук? За найма, не. При нас найма за ток и за водата става въпрос. Автоматично, за да. Трябва да ги карам тук. За платежен, че има предвид. Да, за да се вижда, по този начин ние си следим дали наемателите си плащат редовно. Добре, господин. Вашия блок мисля, че няма... Ние не си правим копия и ги връщам, защото някой не си ги пази. Той на него няма. Госпожа, аз точно за този документ говорих да направите копия и да го оставя оригинално тук при вас, пък копията... Той си остава за нас, това си е наша вътрешна декларация. А, не, това те до сега го покарам. Кой за това? Да се е твоя, да се е за теб. Това си остава за теб. Декларация си е наша, че ние сме те уведомили. Трите всичко, нали? Това е административна процедура. Да. Така наричаната бюрокрация. Еми, бюрокрация... Ама някой път така трябва, защото иначе... Като дойде време за... Как иначе? Знам. Нали в някакъв начин трябва да ги... Да, знам. Не, имам предвид, че бюрокрацията ни е лоша дума. Когато е прекалена, само тогава е лоша. Еми, гледаме, че... Не са чак толкова сме документите, не е нещо. Да, точно, всичко си е нормално. Да, и ние по някакъв начин да сме защитени. Как да прогаз, по-добре. Аз съм юрист, знам за това. Същия адрес. Пак същия адрес. Да, но съкратило, защото работническо жилище няма как да се събереш. Как да умел, за да го съкратя? Улица... То няма улица. Няма улица, да. Работнически жилище. Квартал, работа, жилище. Бог, съм раб, жилище. ЖК, нали? Да. Блок 18. Така, жилище. Така. Блок 18, вход Б. Така, вход Б. Да, етаж 2. Готово. Апартамент 10. 10. А числото ли 10? Не, 10, бе, 10. Не, 10. 10. Готово. Така долу подпис, нали, госпожа? Да, подпис, имена и дата. Да. Е, тук още не върши адреса. Чакай, трябва да го писах.
Ето пак работнически жилища. Аз се събере го, госпожа. Колко ще се събере, съкъщава го. Тук третиндалито трябва да чуя. Не, това е тук не е нужно. Така, дай ми тази декларация за ден. Така, това е за пет ключи и другото писмо. Чак сега, това е за пет. Това е, виж какво съм изгледа. Какво преценявате така? Не, не, няма страшно. Това е едно страшно. Добре, значи декларацията за ДНК, декларацията за... за ИВН. Това са си договорите. Те са три екземпляра. Искате ли да ги четете? Не, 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 аз не съм стандартни. Оля, ако си пласа всичко да е 6, всичко ще окей. Тук са описани всички условия. Да, тук трябва да се подписваме. Да, са обходим подпис. Така, още един. Да, още един. Така, иначе имате. Иначе това са повече документи. Къде ти е заповедта? Ето ли ти е заповедта? Дайте сега. Да ги комплектуваме всичките неща. Значи това е твоята заповед. Това е твоят договор. Да, заповед, така. Договор. Само могат да си правят в EVN и VK копия. Ти не им ги даваш. Оригинали ти не може да ги даваш. Това са си оригинали, това са официалните документи, които ги правиш. А с кое трябва ти да в VK-то, с кой документ трябва да отиваш? С VK-то отиваш в Комлука. Да. Нали говорихме, ти каза, че знаеш горе-долу къде си на. Да, става въпрос за тока, за тока. Това писмо, тока е в морската среща Пантеон. Да, но документите къде трябва да. Чуваш с това писмо, това писмо е за тях. Да. Ние им пишем, че вече си настанен, поред. Чакай направо него, ще сложа на гърна джоб. Тези неща ще ги дава направо на... Това го дава на... Това са писмата са за институции. Да, да, това е за електроснабдяване, а пък това е за ВЕК. Да, за да могат да прехвърлят съществуващите парчи и вече на него. А това си е за него, за плътта и долу. Там ще ги искат просто в ИВН и ВЕК, искат за плътта и долу. И тази декларация за ВК върви с това писмо. Именно на базата на тази декларация е взимат този депозит, който е. Добре, а сам може ли това нещо да го сложим отделно отделен джоб? Те така иначе искат всичките документи. Всички. Няма нужда да го делам за това, че ги обръщам. Ето аз всичко ще го събирам в един джоб. Само искам да знаеш, че писмата са за ИВН и за ВК. Имаш някакви въпроси, ми се обажда сега, че обръщам. Добре, добре. Така, еми, само да ви напиша какво не ги искам. Не е върчащо лище, ще напиши, те на него ще ти отбелязват, когато си плащаш вноските. Забравяй да ти кажа, че в договора е описано. В договора всичко е описано. Аз не обещавам, че ще си плаща най-лише всичко. Ето тук само да чакаме. Договора, че е описано, че е първо вноска при описване. Има си дати. Сега няма да бързаш да си плащаш найема, защото първо ние трябва да те обработим и да вкараме в нашата система, като наймател. И найема самия найем ще се изчисли от 6-ти. Всъщност днес сме подписали договора, ще се изчисли от 6-ти до 30-ти. Така да. Се плаща. Найема се плаща до 10-то число всеки месец. Добре. Се плаща за текущия. Значи ноември плащаме за ноември. Декември плащаме за декември. Добре. Разсрочката се плаща заедно с найем, то ти описам. Аз още друга цента ще дойде да платя за 2-3 месеца. А депозита се сега. Чакаш малко, за да можем да обработим вече работата. А за депозита сега си го плащаме, нали? Сега като слезем или чакаме и за него? Ами да. И за депозита веднага си го пускаме сега, нали? Да, да, да. И аз просто си го вече най-мите, това вече ще пишаме. Мога да си го приложа, че всичко което трябва. Окей. Момичетата ще ви настринат, ще попишете един приемно предавателен протокол. Имайте предвид, че два пъти в годината минаваме на походи. Правим снимки, за да можем да проверяваме как се случва. Той аз ще ходя на обходи, не знам ли? Чудесно. Аз ще ги проверявам. Значи можем да. Аз съм поел отговорност за тях, съответно ще гледам нали всичко да е наред. Аз малко имам, че съм. Да, да, ние и за него повече се преценяваме само. Да, защото той не е бил. Знам, чувал съм, той ни го видях много. Еми, какво да му да ти кажа? Нещо, ако те интересува, питай. Мене, аз там беше така. Аз им честито да му кажем и това. Щом той е попълна декларация, че нали, защото като се водят при мен партийници, ако стане някакъв глас, ще ни бата на. Само декларация. Той много добре знае, че това, че се водят на теб, не означава, че само ти трябва да ги плащаш. Да. Всичко се дели на половина, така сме говорили.
Аз защото му казах, че ако мисля да стои това ден вътре да ми пуска печки, но ще му взема и неговите ключи, ще заключи апартамент и вечерта ще отпусна. Не, аз ще се намесвам там, когато има такива неща. Ето, аз е това да държа пръска с мен. Това е пример да работя отвън. И така, кажете нещо друго. Благодарим. Благодарим за часовете бахти и помогнат, че сега все пак момчето идва зима и точно в правилното време не взема топло. Да, добре. Всичко. Аз трябва да съм много.